Идеята за съвета на жените в бизнеса в България се роди на първото издание на конференцията "Жените – нежната сила на бизнеса", организирана от списание "Мениджър". Тогава дамите, които участваха в конференцията, осъзнахме, че има нужда от създаване на организация, която да насърчава младите дами да поемат повече предизвикателства пред себе си. Основната цел на съвета е разпространение на добрите практики и насърчаване на дами на средни мениджърски позиции или дами собственички или управители на среден бизнес, така че да развиват и да вървят напред в своето кариерно развитие. Участнички в съвета на жените в бизнеса са дами на високи мениджърски позиции. Представени сме във всички сфери на икономиката: индустрия, енергетика, инфраструктура, медицина, образование, винен бранш, хранително-вкусова промишленост, издателски бизнес, банки, финанси, застраховане. Във всички тези сфери фирмите могат да предложат своите програми, които да бъдат адаптирани и насочени към дамите от малък и среден бизнес. Искам да споделя с вас за първата ни рожба на съвета на жените в бизнеса, а това е Лидерската академия. Много емоция, много желания вложихме в нея, много мислихме как да стане и мисля, че се получи много добро. Мисля, че това е само началото и дамите ще разберат, че това е много истинско и това е бъдещето. Ние, жените, да бъдем достатъчно добри във всичко, каквито сме, и да се развиваме, за да постигаме все повече и повече успехи. Това, което искам да кажа, е, че тази Лидерска академия нямаше да бъде в този вид професионален, ентусиазиран, ако не беше подкрепата на Unicredit, Булбанк, защото тези хора повярваха в нас, те повярваха в стратегията за различията и припознаха в Лидерската академия истинското начало и ни подкрепиха по най-добрия и професионален начин. Това, пак казвам, само началото. Ще се развиваме, ще се разширяваме и всичко това ще бъде насочено за доброто на талантливите хора в България. Защо решихме да направим именно такъв формат и защо я нарекохме Лидерска тази академия? Всички знаем, че жените са много адаптивни и може би са по-адаптивната част от човечеството, но това, което не ни достига, е по-добро познаване на нашите положителни страни, възможността да можем самите ние да се развиваме. И именно това беше целта ни с организирането на академията. Направихме в 6 модула, като всеки един от тях е фокусиран върху доброто познаване на мен самия, на бизнес плана аз. Кои са силните и слабите ми страни, какво мога да развия още, как мога по-добре да получавам и да реализирам обратната връзка от хората, с които работя, как да работя по-добре в екип, как мога да съм полезна не само на фирмата, в която работя, но и на цялото общество около мен. Това бяха целите, с които си поставихме с организацията на академията. 6 модула се провеждат в рамките на 1 година. Направихме свободна за дами, които искат да се развиват, по-скоро за дами, които правят собствен бизнес или дами, които последното в списъка би им било заплащане на подобен тип образование, не защото не го смятат за ценно, а защото са се насочили и фокусирали върху други области, върху други финансови решения. Именно това беше целта на първата сесия. Използваме обучители, също дами, които са предварително подготвени. Обучението минава под формата на доста интерактивна схема с нещо като ролеви игри, с контакти между тях. Допуснах да отбележа, че тази академия е много добър форум, в който дамите помежду си да дискутират, да се свързват помежду си, да обсъждат различни теми, които ги вълнуват и не на последно място да се срещнат с успешния пример
на всяка една от жените, които са част от управителния съвет на Съвета на жените. Ще завършим академията с връчване на сертификат, който да даде увереност най-вече на дамите, че са подготвени за нови предизвикателства, че имат цялата сила и мощ да поемат нови позиции. Лидерската академия се състои от няколко модула, като тези модули са 6, имат определена структура и са насочени основно към развитието на няколко личностни умения, които считаме за твърде важни в днешния променящ се свят. Първият модул е посветен на емоционалната интелигентност и на това как аз осъзнавам своите емоции, мога да ги владея и мога да ги управлявам. Вторият модул се нарича персонален бизнес модел и ни помага да разберем много повече за това как да бъдем успешни, как да рекламираме себе си и как да се свържем с организацията. Третият модул е посветен на даване и получаване на обратна връзка. Едно умение, без което не можем в днешния свят, независимо дали ръководим собствен бизнес или сме част от голяма организация. Четвъртият модул управлява и ни казва малко повече за различията между мъже и жени и как всъщност те могат да бъдат управлявани в един екип. Петият модул ни учи на екипна работа, докато шестият модул, това е, надяваме се, успешното завършване на цялата лидерска академия и среща с успешни лидери от бизнес света в България. Как подбирахме кандидатките? Всъщност, кандидатстването за Лидерска академия беше обявено в списание Manager в техен сайт и на една пресконференция за Съвета на жени в бизнеса. Общо имахме 42 места и кандидатствали към 102-104 човека. Изпращахме им молба, за да ни попълнят един въпросник за междуекипни роли, по който разбирахме дали хората са насочени към своята менеджерска роля, лидерска роля, иноваторска роля или по-скоро към изпълнител, довършител и така нататък. По този тест, по мотивационно писмо и по CV-то избрахме 42 кандидатки, които сега следват Лидерската академия. Пожелавам да им е в полза и да се радват на всичко това, което се научат. Здравейте, аз сега съм Мирослава Райковска и съм управител на Център Парк Хотел София. Вече втора сесия, в средата на втора сесия сме на обучението. Очакваме от Лидерската академия следващата сесия да сме общо взето наясно, не само с така първо да опознаем всички ние, да се опознаем като екип, който сме тук, тъй като аз мисля, че ние вече сме част от един екип, да добием представа за себе си, за своите си качества и в същото време да направим анализ на това какво можем да развием като положителни страни, за да може да го внедрим в практиката. По време на Лидерската академия дамите от Съвета на жените участват активно в сесиите, като естествено продължение на Лидерската академия ще стартираме и менторска програма, така че дамите от Съвета на жените в бизнеса да могат да работят с дамите от Лидерската академия и да продължат тяхното развитие. Здравейте! Прекрасна е възможността, която се открива пред всички млади дами, участнички в Лидерската академия. След обучението си да изберат ментор или ментори. Това са хората, които с радост биха им помогнали с съвети, с консултации, с нови идеи, биха им вдъхнали повече самочувствие и увереност в това, с което вече се занимават, както и да им помогнат на практика да приложат наученото в курсовете, в реалния професионален и, защо не, личен живот. С най-голямо удоволствие биха открили нови хоризонти за всички дами, така че те да могат да изпитат още по-голямо удовлетворение от завършеното обучение.